Когато говорим за придобиване на парцел за строителство, един от най-сигурните инструменти е предварителният договор с опция за отказване. Това е инструмент, който пази купувача и дава време за проверки преди да плати цялата сума и да изповяда сделката като окончателен договор. Такъв договор се прави, за да не те изпревари някой друг и да купи парцела вместо теб. В същото време ти дава възможността да провериш дали имотът е подходящ за проекта, който искаш да изпълниш. Вместо да платиш цялата сума, първото плащане е само 5 до 10% от цената. То ти дава време да провериш парцела и документите преди да поемеш пълния финансов ангажимент. Принципно можеш да изчакаш продавачът да извади всички документи и без да подписваш нищо. Но тогава оставаш парцела на пазара и рискуваш някой да го купи преди теб. Целта на предварителния договор с опция за отказване е да свалиш имота от пазара, за да го запазиш и едновременно да си оставиш времето за внимателни проверки. В повечето случаи, ако парцелът е атрактивен, никой няма да те чака. Трябва да действаш бързо. С този договор хем го измъкваш под носа на другите строители, хем запазваш правото да се откажеш, ако проверките покажат, че не пасва на проекта, който искаме да изпълним. Пример 1. Задатъкът като защита. Представи си, че парцелът струва 1 милион евро. Ако трябва да го купиш директно, ще извадиш всичките пари веднага, но с предварителен договор с опция за отказване плащаш само 50 000 до 100 000 евро като задатък. Така купуваш време. Ако документите са наред, сделката продължава. Какво проверяваме в този период? Документи за собственост, удостоверения от областния управител и общината за липса на актове за държавна и общинска собственост, удостоверения за липса на възбрани, ипотеки и тежести, справки от съдебни изпълнители за липса на висящи изпълнителни дела, удостоверения за липса на публични задължения и данъци, идентичност на имота, комбинирани скици и проверки назад във времето, данъчна оценка, задължителен документ при всяка сделка и ориентир за администрацията, разпределение на дяловете и плащане по квоти. Ако продавачите са няколко, те може да са много. Плащанията се извършват по банков път към сметките на всеки съсобственик според квотите им. Преводът по посочената сметка се счита за валидно плащане. Проверка на РЗП-то не можеш да вярваш само на обещания. Архитект прави реалистичен анализ какво може да се изгради върху конкретния парцел спрямо устройствените показатели, отстояния, височини, озеленяване, паркиране. Често се оказва, че реалното РЗП е по-малко от обещаното. В такъв случай цената се предоговаря, защото базата, върху която смяташ, се е променила. Подписваш договор с опция за отказване и чакаш продавачът да извади удостоверение за реституционни претенции. Документът излиза и показва, че има претенции върху имота. В този момент имаш право да се откажеш. Задатъкът се връща. Така избягваш капана да платиш цялата сума за парцела, който после не можеш да ползваш. Пример 3. РЗП-то. Продавачът твърди, че може да се построи сграда с 3000 РЗП. Архитектът проверява и преценява, че реалното РЗП е 2400 квадратни метра. Това веднага променя сметката. Цената на парцела вече не е същата, защото икономическата основа е различна. В такъв случай купувачът или иска намаление, или сделката пада. Ограничения в центъра на София. В центъра на София има специфични случаи. Някои постройки не могат да се съборят поради статут паметници на културата или други ограничения. Ако това не бъде проверено на време, целият проект може да се окаже невъзможен. Защо този инструмент е толкова важен? Истината е, че 90% от парцелите не стават за строителство, или заради проблеми с собствеността, или заради чисто строителни ограничения. Само около 10% реално си струват. И дори при тях въпрос е цената. Дали позволява проектът да излезе икономически изгоден? Ако купиш парцел на по-висока цена, отколкото би трябвало, още в първия ден продавачът е взел твоята печалба. Последователността на сделката. Процесът изглежда така. Намираш парцел,
който на пръв поглед е добър. Правиш предложение и договаряш цената. Подписвате предварителен договор с опция за отказване, за да свалите парцела от пазара. След това продавачът ти вади и предоставя всички документи. Понякога ти дава и пълномощно, за да ги набавиш сам. Проверяваш всичко – собственост, тежести, документи, реалното РЗП, ограниченията в устройството на територията, особености като несъбаряеми постройки. Ако всичко е наред, уговаряте ден за нотариус и плащаш цялата сума. Ако има проблем, получаваш парите си обратно и не влизаш в лош проект. Какво се случва, ако продавачът не изпълни нещо? В повечето предварителни договори е записано, че ако продавачът не представи нужните документи в срок, купувачът има право да се откаже и да си получи парите обратно. Ако купувачът се откаже без причина, продавачът задържа задатъка. Тези клаузи дават дисциплина и яснота и за двете страни. Ако искате да инвестирате с мен в нови жилищни сгради в София, попълнете формата под видеото. Ще ви се обадя за кратък 15-минутен разговор. Това не е инвестиционен съвет и не са обещавани доходности. Инвестициите носят риск.